Тази година, в дните 12, 13 и 14 април, всички православни християни честват Христовото Възкресение. Христос Воскресе! Честит Великден! Третия ден след кръсната си смърт Исус възкръснал. Празната гробница е видяна от жените мироносици, посетили гроба. След това Исус Христос се явява на Мария Магдалена, а после и на апостолите. Празник на празниците. Така църквата определя Великден и прославя прехода към вечността и отхвърлянето на оковите на земните грехове. Великден е празникът, с който християните честват Възкресението на Сина Божий Исус Христос. В съботната вечер, малко преди полунощ, свещеникът, пейки, изнася запален трисвещник. От трисвещника всички присъстващи палят своите свещи, които по-късно носят в домовете си. Точно в полунощ и извън храма, при биене на камбаните, свещеникът обявява Възкресението с думите: Христос Воскресе! При обявяването на Възкресението се пее празничния тропар и се обикаля кръстопоклонно иконата на Възкресението. По-късно хората влизат с песнопения в храма, за да се извърши литургията на празника. За нас това е празник на празниците и тържество на тържествата. Той надминава всички други празници, както слънцето надминава звездите. И това е така не само за човешките или земни празници, а също и за тези, принадлежащи на Христос и празнувани от Христос. Свети Григорий Богослов. Честито Възкресение! Честит Великден, уважаеми зрители! Христос Воскресе! Останете да сме живи, да сме здрави и в следващите минути, за да се докоснем заедно и до народните символи, свързани с този голям ден – Великден! Първият ден от Великден е винаги в неделя. По друг начин казано, неделята поставя началото на Великденския празничен цикъл. С настъпването на неделното утро започва и празника. Да си потропнем и ние, празнике!
мирогледа на нашия народ, Велик ден се отъждествява с възкръсването на природата. Ето защо всички празнични храни и обреди на Велик ден са натоварени с символи. Така, например, на Велик ден се подарява яйце, защото то символизира началото. В него е закодиран живота. Задължително спазван обичай от младоженците е разнасенето на червени яйца и великденски хлябове на кумовете, на деверите, на шаферите, на родителите на невестата. Задало са е, мамолю, великден мамо, Гергьовде. Великден мамо, Гергьовде, гиздава празна неделя. Всеки му гости за дойда, нам нема мамо да дойда. Дали си рода, немаме или ни рода не слага. Сино Георгеле, Георгеле, нашта е рода най-много. Нашта е рода най-много, най-много и най-голяма. От как тино ти загина, веке ни рода не слага. Веке ни рода не слага, не слага и не догада. С поядисаните яйца на Велик ден се провежда и най-интересният за децата ритуал – над преварата за най-здраво яйце. И още, на втория ден на Велик ден, наричан от някои райони на страната Разтурни понеделник, мумии и аргени се събират на поляна извън селото. Нареждат се в две групи и търкалят червени яйца помежду си. Това се прави, за да има плодородие и да не пада градушка. Thank you.
като стана дума за яйцата, хайде сега да поговорим и за обредните великденски хлябове. Те също носят символи. Хлябовете имат много имена – яйченик, чупник, писан кравай, великденски кулак, великденска кукла, плетеница, вид-превид кравай, женско играло и други. Обредните хлябове са предназначени за празничната семейна трапеза, за кръстника, за лазарската кумица, за други близки. Хлябовете са разнообразни по форма и са с различни шарки. Характерният елемент от украсата им са яйцата, които се поставят върху хляба преди изпичането му. Ето какво още можем да научим за хляба. Днеска съм приготвил така наречената в нашето село погача великденски кукулник. То великденски кукулник се меси на Великден, първия ден на Великден и е преди самите козунаци. Леко сладка погача, украсена с червени яйца задължително, и от тази погача се дава първо на малките деца по едно парче от кукулнико, заедно с червено яйце, да са бели и червени, засмени децата. Държите в ръцете си обреден хляб, нали така? Да. Това е пита с великденска, се казва. Каква е самата рецепта? Рецептата е в зависимост от големината. В случая 2 кг брашно, една чаша захар, 8 яйца, мая и се меси всичко, сташе, изпече се и отгоре, кой иска, може и захар да се поръси, а тук сусаме е поръсена погачата. Не е много сладка, затова казвам, че е на 2 кг около една чаша захар. Леко сладка, която предшества самите хлябове, т.е. козунаците, които са сладки. Забърквам 1 кг брашно с 3 яйца, 3 лъжици олио и чаша лимонада, мая, сол. Умесвам тестото, слагам го да втасва. После като втаса тестото, вземам го, разточвам го на 3 кори. Слагам ги и една връз друга корите. После разрезвам корите на 8 парчета. Всяко парче почвам да го замятам едно по едно, едно по едно, до де стане питата, е такава. Размесваме на 9 или на 13 парчета тестото и всеко едно парче го увиваме така и последното къде е, го мушкаме у средата. Ето това. Завиваме го е така. Е, така я правим. Така, завиваме на ръката и последното парче го мушкаме да излезне отгоре, да е по-красиво. Когато месите, какво изпитвате? Удоволствие. Аз, както казах, от малък се занимавам с това. Това ми е хобито, освен фолклора и месенето. Меса и с това посрещам и приятели в къщи, всички мои приятели. Първи път, когато идват ми на гости, иска да ги посрещам с погача месена от мене. Обичаме да месиме, всичките месиме в групата. Кой сладки, кой погача, кой баница, кой зелник. Изобщо всичките обичаме да месим. Удоволствие изпитвам. Обичам много да точа баници, да меса пити. Такива работи ме удовлетворяват. Дотекла е на доленанке сава и мора. Ва на доленанке сава и мора. Ва и... Дотекла е на доленанке сава и мора. Ва на доленанке сава. Ducea, no, na nole nanche mon
ритуалите на Велик ден са наистина много. Един от тях се изпълнява от лазарките. Какво трябва да направят те? Не е трудно. Само да отидат в дома на своята кумица и поднесат в дар червени яйца и обреден хляб. След това тя ги освобождава от говеенето. Така се нарича пазеното обредно мълчание в знак на уважение. Костюма наистина е интересен и този костюм се облича само в моето село по време на лазарските игри. И така го казват, лазарски костюм му казваме. Много богата украса на забратка да има. Всичко е от нашите майки, от нашите баби. Ние почти нищо. Ако сме пипнали нещо така, да го дооформим, да допринесем още нещо за този костюм, но всичко е автентично по нас. Как са изработени тези украси? От какво? Това са синци, нанизани и после се плетат на един специален уред, казваме му кракана. А пък как се казва иначе, не мога да го знам. Така го знае от баба си, от майка си. И така. И може ли да работите на него? Да, да, да. Какви? Мога и всички жени от групата могат. Групата е създадена преди 30 години. Това, което знаем, се мъчим да го предадем на нашите поколения, на младите. Народното творчество е най-голямото богатство за нашия народ. Винаги, винаги съм се стремяла да извлека от песните това, което те ни казват с текста си. За мен песните са всичко.
Дори и на Великден няма да пренебрегнем рубриката Народна загадка. Припомням ви въпроса за месец април. Ще бъда много кратка. Какво е каица? Отговорите ви очаквам на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdzmaimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на април. Събитие. Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Брой издания 4. Място. Балканите, България, град Хисария. Време. От 4 до 8 юни 2015 година. Организатори. Еврофолк Академи, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и Община Хисария. Цели. Осигуряване на възможност за изява на творчески колективи от Балканския полуостров. Включването им в една конкурсна програма, определяща най-добрите от тях. Пропагандиране на призьорите чрез излъчване в интернет и в световния телевизионен ефир. Наградна система – златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Номинации «Златен Орфей» и «Гран-при Златен Орфей» с диплом за абсолютен балкански шампион по фолклор за 2015 година. И чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Навлизаме в финалната част на предаването, затова бързам да честитя имения ден на всички с имената Велико и Велика. Бъдете живи и здрави, удохотворени и честити. Честит имен ден! Деса я чудо, видя го. Yeah.
секунди преди да се разделим, приятели, държа да ви благословя по-народному. Да сте живи и здрави, да сте червени като дядо Великден, да сте червени като великденско яйце, да сте здрави, бели и червени. И нека за вас и за всички около вас светла да бъде предстоящата светла седмица. Нека да е светлина! Bye.